А сега искам да си аз малко в моя свят на фентазито, на, как да кажа, на фантастиката, да те въведа в един материал. Подготвили сме, уважаеми зрители, много интересна среща с едни две момчета, които се занимават с една игра на карти. Тя се казва Yu-Gi-Oh, направена е по мотиви на анимационен японски филм. Това са приказни създания, магиосници, дракони, така. Принципът е застават хора, ще видите и във видеото, и с карти играят. Това е игра, която има световно измерение. Много деца и много възрастни играят. Те самите са достигнали до някакви висоти, турнири, съдии, печелене на пари. Нека да видим как чрез забавлението дори човек може да си намери работа. Преслав е на 21 години и е студент по философия. Иван вече е завършил и работи в счетоводна къща. Двете момчета се познават от 5 години. Свързва ги една игра, която от хоби се превръща в доходоносен спорт. Световно известната игра е Yu-Gi-Oh и произлиза от анимационен сериал. Yu-Gi-Oh е японска игра на карти, която съчетава в себе си два много интересни аспекта. Единият е състезателният аспект на играта, другия е колекционерски аспект. Основно ние се занимаваме като състезатели. За целта играчите използват главно 3 вида карти. Това са чудовища, магически и капан карти. Играта се разиграва по двойки в 3 дуела. Всеки играч започва с 8000 жизнени точки, а целта е да елиминира точките на противника. Чрез комбинация на различни видове карти се активират ефекти и се водят битки. Всеки ход изисква ловък и ясна стратегия. Мен играта ме е научила основно да взимам решения. Аз винаги съм бил поддръжник на тезата, че целият човешки живот е един процес на взимане на решения и колкото по-запознат човек с играта, толкова повече това повлиява на взимането на правилните решения. А уменията, които придобиеш от самата игра, са доста ценни. Мен поне ме е научила на правилно си разпределение на свободното време, на спортсменство, научила ме на рационално мислене. Играта предимно е на английски, немски, италиански, испански, френски език. Пътуваш доста често и със сигурност и на език те научава. Преслав и Иван са били национални шампиони, а сега са състезатели и единствените български съдии на международно ниво. Започнах преди около 5 години да се интересувам. Почнах да хода по турнири, в един момент почнах и да печеля и така общо взето се запалих много. Постоянно играехме, много се трудихме общо взето цялата първа половина на 2010 година до националното, когато станахме първи и втори. На полуфинала победих Йотата. Нещо, с което все още много се гордея. И общо взето тогава вече дойде и голямото одобрение на родителите ми за това, с което се занимах, понеже за тях до тогава това общо взето беше загуба на време. След като труда ми се отплати до такава степен, че аз отидах безплатно до Англия, нали, като част от наградата за националното първенство. След това с останалата част от наградата отидах на море, купих си китара и така нататък. Общо взето позитивно беше изживяването определено. Картите за Yu-Gi-Oh имат и колекционерска стойност, а с най-мощните и редки такива се търгува дори онлайн. Картите са опаковани на случайен принцип. Ти си взимаш един бустер. Бустер означава пакетче с 9 карти на случайен принцип. Всяка карта си има своята стойност и заради нейната индивидуалност, как се съчетава в различните декове, в различните колоди. Основно картите имат различна рядкост. Най-редкият вид карти, така наречените Secret Rare. Има Secret Rare, които достигат 3-цифрени суми в долари. Аз със сигурност съм изкарал повече пари от играта, отколкото съм вложил. Самата игра ти се отблагодарява. Националният шампион безплатно изцяло открият разходите да отиде на европейско първенство. Там ако пожене успехи, след това отива на друг по-голям турнир, който пак всичко му е осигурено. Играта ни е водила на много места. Аз лично съм бил в Англия, в Германия няколко пъти, в Испания няколко пъти, в Италия. Макар и играта да води началото си от анимационен сериал, играчите са на възраст между 19 и 21 години. Хобито обединява хора от различни професионални сфери и се създават полезни контакти. При правилно разпределение на времето, заниманието не пречи и на личния живот. Моята приятелка играе играта, занимава се и тя с нея. И общо взето и тя отделя адски много време
за хобито си. Даже вечер, като се чуем, примерно 1-2 часа през нощта, тя ми се сърди, че се обаждам, защото играе и прекъсвам играта. И това се случва всеки ден.